много да снимам. Айде, давай. Айде, да те видим. Едно 8-8. Ай, 8 пъти. Айде. А не искам по-скоро. Айде. Едно и 200. Долу 2 и колко. Айде, имаш ли още? Да, имам още. Айде, давай, последен Айде, удар. ти можеш. Аз не мога. Чакай, направя това. Айде, давай. Айде, че пиранти ще тръгнат да натърсят. Пак също. Едно 800. Айде, стига толкова.